днешното презадоволено общество, стремящо се към развитие на кариера, придобиване на пари, комфорт, удобства. Това не е лошо, не казвам, че това са лоши неща, но това не е основното, към което трябва да се стреми човека. Това е първичното. Това е... Животните се стремят към това. Животните се стремят да си набавят храна, да правят секс. Те дори отглеждат децата си, отглеждат поколение. Но днешното общество дори деца не иска да отгледа, дори гледа на децата като пречка за развитие на кариерното развитие, пречка към комфорта. Предпочитат да си купат скъпи неща и да нямат деца, защото децата ще им ги съсипат, защото по-малко неща ще си позволят, ако имат деца, пък и децата са грижа. Децата са отговорност. Като каже някой, детето е отговорност. Аз съм отговорен, не мога да поема такава отговорност да се грижи за дете. Каквото е отговорното, ти си безотговорен. Ти мислиш за себе си. Отговорност е да възпиташ поколение, да се погрижиш за деца, да се погрижиш за някой друг, освен само за себе си. Това си мисля за днешното поколение. Просто ми е толкова жал, като гледам как хората живеят за себе си. Водят някакъв егоистичен начин на живот, затворени в собствената си зона на комфорт. Той затова толкова се разделяме и сцепиме, защото всеки мисли за себе си. Когато мислиш за себе си, тогава се разделяш. Различни групи на интереси, които интереси пак са насочени към нас. Разбирате ли, че това, което ни разделя, е нашият егоизъм? Нашите егоистични желания да задоволиме егото си. Нашите егоистични желания да се обградиме в собствената си зона на комфорт, да не допускаме външни влияния да ни тормозят, да ни навлизат в зоната на комфорт. И това е днешното презадоволено общество с евроатлантически ценности. Толкова е първично всичко това и не води до никакво развитие. Разбирате ли, че целта, с която човека е създаден, Бог казва, плодете се. И това са действия и неща, които човека трябва да прави. Ние сме създадени да даваме, да се грижим, да създаваме, да отглеждаме потомство. И какво ще стане, когато днешното поколение изживее живота си? Когато стигнем до преклонна възраст и погледнем назад, тогава ще осъзнаем, че ние сме изгубили живота си. Ние сме пропиляли в живота си в това да задоволяваме основните си нужди, основните си потребности от храна, удобство и секс. Това е 3 неща, които сме задоволявали през целия си живот. Работейки по цял ден. Някои бачкат по 10-12 часа, за да си осигурят тези 3 неща, за да си създадат собствена зона на комфорт, да се чувстват добре. Това е основната евроатлантическа ценност, която деградира обществото. Това деградира обществото ни. Не политиците, не някой друг, а ние самите. Искам да ви кажа, че отглеждането на потомство, отглеждането на деца развива човека така, както нищо друго не може да ни развие и доставя пълно удовлетворение. Говоря за удовлетворение, което не може да се постигне нито чрез секс, нито чрез каквито и да е удоволствия, които си доставяме, кино, театър, екскурзии, купони, които организираме, ходиме по купони насам-натам. Нищо не може да ти донесе такова удовлетворение, каквото да се погрижиш за децата си, да отгледаш това поколение, да помогнеш на някой да порасне в неговите таланти, в неговите дарби, да го видиш да проходи в живота, да успее в живота. И под успех нямам предвид успех в кариера и в пари и богатства. Не са лоши неща това, ако може човек да ги постигне, не са лоши, но това не е успеха. Успеха, приятели, е да познаеме Бога. Успехът е много повече от това да задоволиме егото си, от това да създадеме собствена зона на комфорт, да си построиме къща, да си купиме кола, да забогатеем, да се развием в кариерата. Успехът е да отгледаме потомство, да създадем семейство,
да успеем да го запазиме това семейство, да не се разделиме, но да изградиме правилен пример за децата си за успешно, хубаво семейство. Това е свързано с много усилия, от опит го казвам, свързано е с много усилия, много четене на книги, много информация, много опит, който сме търсили от хора, които са имали и сме го прилагали. Опитвали сме, проваляли сме се, но държиме на семейството си. Никога не сме стигали изобщо не сме обсъждали въпроса за развод. Винаги сме обсъждали как да решим проблема, който има пред нас. Това е въпросът, който винаги сме си поставили. Друг въпрос за развод, за раздяла няма. Няма такъв въпрос, не стои пред нас. Но днешното поколение е много по-удобно да подминат въпроса с решаването на проблема и да обсъдят въпроса за развод. Това не е успех, приятели. Не е успех да зарежеш семейството си, не е успех да се откажеш от семейството си. Успех е, освен да се ожениш и да обичаш съпругата си, да обичаш и децата си, да изградиш здраво и стабилно семейство, защото това не е като по филмите, не е толкова лесно като по филмите. Изисква много труд, много пот, нерви, битки, изисква много трудности, но удовлетворението и удоволствието е несравнимо. Трудностите и проблемите, които ние преодоляваме заедно, това ни прави да израстваме, това ни прави да се развиваме като хора, като личности, като светоглед. Грижата за децата ни изгражда по такъв начин, какъвто нищо друго не може да ни изгради. Човек може да си мисли, че е много готин, много талантлив, но когато се ожениш и почнеш да минаваш през някои проблеми, тогава кръгозорът ти се разширява и ти виждаш колко още нагоре може да растеш като личност, като човек. Почваш да разбираш, че смисъла на живота не е просто задоволяване на ежедневните ни потребности, но да даваш, да се грижиш, да полагаш грижи за някой друг. Помагайки на някой друг, ти развиваш и себе си по този начин. Развиваш се не само като личност, но и като светоглед. Отваря ти се погледа, ставаш по-широко скроен. Това е безценно, приятели. Който не го е преживял и не знае какво губи. Така че моя съвет от опит го казвам. Създайте поколение, създайте деца. Грижете се по възможно най-добрия начин за тях. Не ги оставите на системата да се грижи за тях. Не разчитайте на държавата, че ще свърши вашата работа. Не, държавата няма да свърши вашата работа. Ако разчитате на това, ще бъдете разочаровани в тинейджърските им години. Ще излязат неща, плодове, които няма да ви харесат. Ще се обърнат срещу вас, ще ви намразят, ще се разделите, ще почнат да вършат нещата, които не сте искали, които сте им забранявали, но тогава в бунта си ще искат да пробват всичко, което не сте им разрешавали или да правят какви ли не глупости и гносоти. Затова не разчитайте на държавата, на държавното образование. Имам предвид, ние отгледахме нашите деца вкъщи. Възпитахме ги, обучихме ги с помощта на курсове, на учители, на хора, които са ни помагали, не сме били сами, но тяхното израстване и обучение беше под наш контрол. Всичко контролирахме ние. Те си имаха социалната среда, не сме ги изолирали и все още си имат. Сега децата ни са точно това, което искахме да видиме. Истински, честни, доблестни мъже, които имат по-големи ценности от просто да оцеляват и да снабдяват ежедневните си нужди, да се обградят собствената си зона на комфорт и да си живеят така до края на живота. Радвам се, че така постъпихме, дадохме повече отколкото можеше да дадеме, като отгледахме децата си вкъщи, защото не е лесно. Това е по-трудният вариант. Изисква много жертви, много трудности, но си заслужава. Резултата си заслужава, удовлетворението от плодовете е несравнимо, приятели. Пожелавам ви го. Пожелавам го на всеки.